Ако управляваш производствена фирма, ще ти кажа нещо, което никой доставчик на софтуер за сигурност няма да ти каже. Не можеш да защитиш всичко. Нямаш нито бюджета, нито хората, нито времето. И знаеш ли какво? Не е и нужно. Фирмите, които се справят добре със сигурността, не са тези с най-много пари. Това са фирмите, които знаят точно кое ги боли най-много и защитават първо него. Другите пръскат бюджета си на тънък слой върху всичко, все едно мажат масло върху прекалено голяма филия. От всякъде има по-малко, никъде няма достатъчно. Днес говорим за оценка на риска. Знам как звучи. Като нещо от учебник, като таблица, която консултант ти продава за 5000 евро. Не е това. Оценката на риска е отговор на един прост въпрос. Ако утре сутрин нещо във фирмата ти спре, изтече или се окаже подправено, кое от всичките ти системи и данни ще те заболи най-силно? До края на този епизод ще имаш метод да отговориш на този въпрос за твоята фирма. На една страница, без консултант. И ще знаеш точно къде да сложиш първото евро и първия човек част от бюджета си за сигурност. В миналия епизод си направихме одит без бюджет. 4 списъка. Устройства, софтуер и услуги, данни, акаунти. Ако не си гледал онзи епизод, спри тук, изгледай го и се върни. Сериозно. Днешният епизод стъпва директно върху него, защото не можеш да прецениш кое е най-важно, ако не знаеш какво имаш. Видяхме и какво откри Acme Production, когато си направи тези списъци, и тук напомням, Acme е измислена компания, която ползваме през цялата поредица, за да говорим с конкретика, без да излагаме реален бизнес. Acme откри 31 активни акаунта на напуснали служители и 14 облачни услуги вместо 6, за които мислеха, че плащат. Но ето какво се случва след одита в повечето фирми. Списъците са готови, всички се потупват по рамото и списъците отиват в едно чекмедже. Защото списък от 120 реда не ти казва какво да правиш. То е суровина. Днес правим следващата стъпка. Превръщаме суровината в приоритети. Кое пазим първо, кое второ и кое, честно казано, може да почака. Забрави сложните формули. За управител на производствена фирма, оценката на риска се свежда до два въпроса, зададени за всеки важен ред от списъците ти. Въпрос 1. Колко боли, ако това спре, изтече или се окаже сгрешено? Това е въздействието. Мери го в бизнес мерни единици. Загубени дни производство, загубени клиенти, глоби, съсипана репутация. Не в технически термини. Въпрос 2. Колко е вероятно да се случи? Това е вероятността. И тук няма нужда от статистика. Достатъчни са здрав разум и няколко прости индикатора. Свързано ли е с интернет, колко хора имат достъп, обновява ли се, случвало ли се е вече на фирми като твоята. Висока болка плюс висока вероятност, това е горе вляво в списъка ти. Там отива бюджета. Ниска болка плюс ниска вероятност, това е долу. Там спокойно казваш по-късно. Толкова. Всичко останало в темата риск менеджмент е украса върху тези два въпроса. Ще ти дам сравнение от твоя свят. Ти вече правиш това всеки ден в производството. Кога подменяш машина? Когато е критична за линията и е на ръба да откаже. Не подменяш първо кафе-машината в стаята за почивка, нали? Същата логика. Просто никой не ти е казал да я приложиш към системите и данните си. Казах, спре, изтече или се окаже сгрешено. Това не беше случайно изброяване. Това са трите начина, по които един актив може да те заболи и си струва да ги различаваш, защото се защитават по различен начин. Първо, спира. Системата не работи. ERP-то е заключено. Сървърът е изгорял, услугата е недостъпна. Болката се мери във време. Колко часа или дни можеш да издържиш без това нещо? Второ, изтича. Данните попадат в чужди ръце. Клиентска база при конкурент. Лични данни на служители в интернет. Тук болката не е в престой, фирмата си работи, но щетата е в доверие, в конкурентно предимство и в глоби. Трето, лъже. Данните са променени и ти не знаеш. Рецептура с подменени стойности, фактура с чужда банкова сметка. Това е най-коварното, защото всичко изглежда наред, докато не стане късно. Когато гледаш всеки ред от списъците си, питай и за трите, защото ще видиш нещо интересно. ERP-то боли главно, когато спре. Клиентската база боли главно, когато изтече. А рецептурите на Acme, след малко ще стигнем до тях, болят и по трите начина едновременно. Остана вторият въпрос. Колко е вероятно? И тук повечето управители вдигат рамене. Откъде да знам? Не съм гадател. Не ти трябва да си гадател.
Трябват ти 4 прости индикатора, които всеки може да провери за 5 минути на актив. Индикатор 1. Вижда ли се от интернет? Всичко, което е достъпно отвън, поща, отдалечен достъп, облачни услуги, е под непрекъснат автоматичен обстрел. Не може да бъде атакувано. Атакува се в момента от роботи, които не подбират жертвите си по големина. Малка фирма не значи невидима фирма. Индикатор 2. Колко души имат достъп? Всеки човек с достъп е една възможност за сгрешена парола, кликнат фишинг или обидено напускане. 10 души достъп е един риск. 47 души – съвсем друг. Индикатор 3. Обновява ли се? Система, която не е обновявана от години, е като врата, за която ключарите отдавна са публикували как се отваря. Компютърът с операционна система от преди 10 години не е още работи, защо да го пипаме. Той е отворена покана. Индикатор 4. Случвало ли се е на фирми като твоята? Не на банки в Америка, на производствени фирми в България и в Европа. Отговорът е да, случва се постоянно и епизод 1 ти показа как точно изглежда. 4 индикатора, отговор с да или не и вече имаш високо, средно или ниско за всяка система. Това е цялата математика. Защо това е важно за теб като управител? Защото без карта на риска, бюджетът ти за сигурност се определя от двама души, които не са ти приятели. Първият е продавачът. Идва при теб с презентация, показва ти страшни статистики и ти продава решение за проблема, който неговият продукт решава, не за проблема, който теб те боли най-много. Купуваш защитна стена от най-висок клас, а споделената парола на цялото счетоводство си стои в Excel файл. Вторият е последната новина. Прочиташ за атака срещу друга фирма и седмица наред всички ресурси отиват там. После излиза друга новина и фокусът скача другаде. Това не е стратегия, това е пинг-понг. Картата на риска ти дава трето нещо. Собствен списък с приоритети, изведен от твоя бизнес. Когато продавача дойде, ти го питаш: кое от първите ми 3 болки решава това? Ако не решава нито едно, довиждане, независимо колко страшна е презентацията. Това е, може би, най-голямата икономия на пари, която ще направиш от цялата тази поредица. Да видим как мина това в Acme Production. Напомням, примерна компания, но спорът, който ще чуеш, се случва в една или друга форма във всяка фирма. Седмица след одита, управителят събира 5 души. Финансовия директор, началника на производството, търговския директор, счетоводителката и IT човека. На масата 4 списъка. Задачата – до края на срещата да подредят 10 най-важни неща във фирмата по това колко боли, ако ги загубят. И започва спорът. IT човекът казва: сървърът, разбира се. Финансовият директор: счетоводната система, без нея не можем да фактурираме. Търговският: клиентската база, тя е бизнесът. Началникът на производството мълчи, после казва едно изречение, което променя цялата среща. А някой мисли ли за компютъра, който управлява линията за капсулиране? Защото ако той спре, спираме всички. Никой не беше сложил този компютър в началото на нито един списък. Стар компютър, въгъла на цеха, с операционна система от преди 10 години. Не изглежда важен. Не струва и 300 евро. Но през него минава половината продукция. В залата настава тишина. После IT човекът признава нещо неудобно. Този компютър изобщо не е в неговата поддръжка. Доставчикът на машината го е инсталирал преди години. Никой не го обновява, защото ако го пипнем, може да спре линията и е закачен в същата мрежа като офисните компютри. Тоест, същият ransomware, който заключи ERP-то в епизод 1, е можел да стигне и до него. Чист късмет, че не е. Това е първият урок от срещата на Acme. Най-критичният актив често не е най-скъпият и не е най-видимият. Той е онзи, за когото всички си мислят, че е грижа на някой друг. Затова тази среща не може да я направи IT човекът сам. Трябват хората, които знаят как фирмата изкарва парите си, защото те знаят откъде минават парите, а рискът живее точно по този маршрут. Следващото нещо, което направи Acme, беше да сложи числа на болката. Не точни числа, груби, но честни. Финансовият директор смята на глас. Фирмата прави около 2000 евро оборот на работен ден. Ако ERP-то спре, спират поръчките, експедицията и фактурирането. Производството може да върви ден-два по инерция, после също спира, защото никой не знае какво да произвежда и за кого. Значи един ден без ERP струва грубо между 20 и 2000 евро,
а всеки следващ ден е по-скъп от предишния, защото започват да се трупат неустойки и изнервени клиенти. После смятат линията за капсулиране. Ако компютърът ти откаже и няма резервен, доставчикът на машината е в Германия. Реакция: 3 до 5 работни дни. 5 дни по половин продукция, числото на дъската става неприятно голямо. И изведнъж разговорът за сигурността се променя. Досега IT човекът искаше пари за бекъп решение и за обновяване на системи и звучеше като разход. Сега същите искания звучат другояче. 1500 евро, за да не загубим 40 000 на ден. Това вече не е IT разговор, това е бизнес разговор. И точно това е целта на оценката на риска – да превърне сигурността от разход в застраховка с ясна сметка. Идва ред на нещо, което в началото никой не беше споменал – рецептурите. Формулите на продуктите, съотношенията, доставчиците на суровини, технологичните карти. Търговският директор ги вдига в челото на списъка с едно изречение. Ако това изтече при конкурент, той спестява 5 години разработка. И тук се връщаме към трите начина на болка. Рецептурите на Акме болят и по трите. Ако станат недостъпни, производството спира, защото технолозите работят по тях всеки ден. Ако изтекат, конкурентно предимство, градено с години, си отива за една нощ. А ако някой ги промени и никой не забележи, говорим за хранителни добавки, които хората поглъщат. Това вече не е загуба на пари. Това е риск за здравето на клиенти и за съществуването на фирмата. А сега най-неприятното откритие от одита. Къде живеят тези рецептури? Част в ERP-то. Част в Excel файлове в споделена папка, до която, провериха, имат достъп 47 души. И част в личната поща на главния технолог, защото така му е удобно да работи от вкъщи. 47 души достъп до най-ценния актив на фирмата. Запомни това число, защото следващият епизод е точно за него. Кой какво вижда и защо принципът на минималния достъп е първото действие след днешната карта. При клиентските данни картината е подобна, с една добавка. Там болката включва и глоби по GDPR. На тази тема ще посветим цял отделен епизод по-нататък в поредицата, но за картата на риска е достатъчно да знаеш. Лични данни означава, че при изтичане болката не се определя само от теб, определя я и регулаторът. В края на срещата на дъската в заседателната зала на Акме стои списък от 10 реда. Ще ти прочета първите 5, защото те са поуката. Първо, ERP системата. Боли най-много при спиране, сметка от десетки хиляди на ден, а атаката от епизод 1 доказа, че вероятността не е теория. Второ, компютърът на линията за капсулиране. Никой не го беше виждал като IT актив, а се оказа единствената точка, през която минава половината продукция. Стара система, без обновления, без резервен вариант, висока болка, висока вероятност. Трето, рецептурите. Болят по трите начина. Пръснати са на 3 места. Достъп имат 47 души. Четвърто, клиентската база и личните данни. Заради доверието, конкуренцията и регулатора. Пето, акаунтите с широки права. Администраторските акаунти и, както откриха в одита, акаунтите на напуснали, които още работеха. Защото всяка от първите 4 болки минава през някой акаунт. Забележи какво няма в челото. Новите лаптопи на търговците, уебсайтът, телефоните. Не защото не са важни, а защото болят по-малко и по-бавно. Това е цялата идея. Не списък на всичко, а подредба по болка. Сега твоят ред. Ето как да направиш същото в твоята фирма, без консултант, за една среща от 2 часа. Стъпка 1. Събери правилните хора. Ки, финансите, производството, търговията и който отговаря за IT. Не делегирай тази среща. Без теб хората ще подредят своите си приоритети, не тези на фирмата. Стъпка 2. Вземи 4 списъка от одита и извади от тях кандидатите, системите, данните и устройствата, без които бизнесът не диша.
Обикновено са между 8 и 15 неща. Стъпка 3. За всяко от тях задай двата въпроса. Колко боли в евро на ден престой, в загубени клиенти, в глоби? Колко е вероятно? Свързано ли е с интернет? Колко души имат достъп? Обновява ли се? Поддържа ли се? Груби оценки. Високо, средно, ниско. Не търси точност, търси подредба. Стъпка 4. Подреди по болка и вероятност. Първите 3 до 5 реда са твоите критични активи. Напиши ги на една страница с по едно изречение защо са там и с грубата сметка на болката. И стъпка 5, която повечето пропускат. Реши какво правиш с дъното на списък. Изречи го на глас пред екипа. Тези неща съзнателно ги оставяме за по-късно. Това не е немърливост, това е решение. Разликата между риск, който си приел съзнателно, и риск, за който не си и подозирал, е разликата между управител и жертва. Тази една страница е най-важният документ за сигурност, който фирмата ти ще има. Всяко решение и всеко евро от тук нататък се проверяват срещу нея. И още нещо. Сложи дата и я преглеждай 2 пъти в годината или когато нещо голямо се промени. Нова система, нов голям клиент, ново законово изискване. Картата на риска не е паметник. Тя е работен документ. И както всеки епизод, конкретните въпроси за понеделник сутрин. Този път 3 от тях са към екипа ти на срещата, а 2 към теб самия. Въпрос 1 към началника на производството. Кое е устройството или системата в цеха, за която никой не мисли, но ако спре, спираме всички? Отговорът почти винаги изненадва. Въпрос 2 към финансовия директор. Колко ни струва един ден без основната ни система? Груба сметка, на дъската, сега. Въпрос 3 към целия екип. Кои са данните, които ако усъмнат при конкурент, ни струват най-скъпо? И знаем ли на колко места живеят в момента? Въпрос 4 към теб. Последните евра, който дадох за сигурност, за коя от трите ми най-големи болки беше? Или беше за страшната презентация на продавач? Въпрос 5 пак към теб. Ако утре сутрин ми звъннат, че нещо е спряло, кое се моля да не е? Отговорът, който ти хрумва пръв, е върхът на твоята карта на риска. Интуицията ти вече знае. Срещата само я слага на хартия и слага числа до нея. Какво следва след картата? Следва действие, и то в много ясен ред. Точно редът на следващите епизоди. Следващия епизод, 6, взимаме числото 47, хората с достъп до рецептурите на Акме, и го смъкваме до тези, на които наистина им трябва. Контрол на достъпа. Кой какво вижда и защо принципът на минималния достъп е най-евтината защита на най-ценните ти активи. После, в 7 епизод, слагаме втора ключалка на входната врата. Двуфакторна автентикация, стъпка по стъпка в Microsoft 365. А в 8 се разправяме веднъж за винаги с поделените пароли в Excel файлове. Забележи логиката. Първо разбра какво имаш, днес разбра кое от него боли най-много, а следващите епизоди защитават точно тези неща, в реда на болката. Това е разликата между стратегия и пинг-понг. Да обобщя днешния епизод в 3 изречения. Не можеш да защитиш всичко и не трябва. Оценката на риска е 2 въпроса за всеки важен актив. Колко боли и колко е вероятно. А резултата е една страница, която превръща сигурността от разход, който търпиш, в застраховка, която можеш да сметнеш. Направи срещата. 2 часа, 5 души, една дъска. Ако този епизод ти беше полезен, абонирай се. Следващият е за контрола на достъпа. И ако днешната карта ти показа къде боли, следващият епизод ти показва първото обезболяващо. До понеделник.